Добър ден! Добър ден! Една влизаш се искам. Само това ли ще бъде? Ами... Да. 30 стотинки. С карта, ако може. Хубав ден! И на вас. Няма по-сигурна инвестиция от магазин за хранителни стоки. Всеки трябва да яде. Ако искаш този магазин да е твой, може да бъде твой само срещу скромната сума от 20 000 лева.